Здравейте, аз съм Black Dragon. Снимаме третия епизод. Играем срещу пилетата, трите пилета. И се надяваме да ги победим. Така няма ги победим, вижте. Те колко са назад, ни колко сме напред. И победа. Така победихме за трети път трите пилета. И ги получаваме. Да. Както получаваме и 6 диаманта. Не хакваме. Имаме 69 диаманта вече. Ето. Ще как побесняват. Така вече имаме трите пилета. Ето ги. Ето ги. Ще ги съсадиш. И получихме ги. Сега ще се борим срещу прасето крал. Но ще ни е недостъпно, защото трябва да съберем 420. Трябва да съберем още такова енергия. Сила на колата. И ако се чудите, ако загубим този мап, не го знаем. И имаме 3 буста, защото пилетата са 3. Което е още по-добре. В смисъл, че ако сме супер назаде, ще можем да стигнем по-напред. Много по-напред. И както виждате, първи сме. Прасето беше до нас. 102 000. На второ място сме. Може от тук нататък да направим поредица, за да превъртим играта в клипче. Да гледате и вие. За жалост клипчетата не можем да ги правим много дълги. Затова ще бъдат по 5 или по 10 минути. Ох, че TNT-та. Сега тук просто се оставяме, защото няма да ни настигнат или да ни минат. И сме първи. Отново.
спечелим един диамант. И сега, ако се чуете, аз играя. Имаме 70 диаманта. И 1300. И вече стотинки. И така просто мога да се оставя. И финиширахме. Събрахме 99 296 точки и 1304 стотинки. Виждате, можем да апгрейднем нещо. Но все още няма да апгрейдвам. Ето да ни казвате, че сме хакери. Взехме трите плита пред камера, не зад камера. И сега просто се изстрелваме И трите пъти. Да, и трите пъти бяха в камера. Тъй, че не сме хакери. Както виждате, ако бяхме хакери, до сега да имаме 1 милион диаманти. Пък ние имаме само 70. Ако не се вижда, с 70, повярвайте. Да, 70 са. Не лъжем. И това, ако не го мина сега, толкова време има. Ако не го минаваш сам, гати тъпя, много минах. И то успешно. Така. Да събираме пари, за да можем да апгрейднем и двете. Вече апгрейднах нещо. Така. Ще апгрейднеш това. 1100. Така. И сложно да е, и да е на най-трудно. Аз винаги печеля тук. Пилетата. Скоро прасетата. Както ви казах, не сме в къща. Вкъщи, а сме на училище и снимаме. Както виждате, и сложно да е, лесно да е. Аз винаги успявам. Виждате колко малко не остава. Да, и вече излизат пари. Както винаги сме първи. Така.
Вече имаме 1157.